Петков. Любомир Каримански би следвал да ни очаква в кулоарите вече. Виждаме ли го? Очаквам ви, да. Здравейте, господин Каримански. Радвам се да ви видя. Кажете ми, първия въпрос, който задавам на всички, всъщност как ще гласувате този вот на недоверие? Ще го подкрепите или ще защитите кабинета Петков? Ами, нека първо да мине дебата. Много е важно какви аргументи ще бъдат изказани в пленарната зала. Като цяло до този момент не виждам и в общественото пространство и от това, което сме водили като разговори, някакви сериозни аргументи за това, защо да не го подкрепим на този етап. Тоест, вие самия все още си оставяте една възможност да чуете мотивите, дискусията в залата, защитата на управляващите и евентуално бихте могли да си промените решението? Винаги съм бил прагматичен и винаги съм разчитал на аргументите и на добрата мотивация. До този момент няма такава, която да ме убеди в противното. На вас, министър-председателя, пращал ли ви SMS, звънял ли ви по телефона с идеята да обсъдите евентуална подкрепа, която да засвидетелствате към кабинета Петков? Имам позвънявания, на които не съм отговорил. А, да не би да сте вие от депутатите на Има такъв народ, за които заговори Тошко Йорданов, че вече през приятели се опитват да стигнат до вас, защото не вдигате телефона на министър. Не, имам директно позвъняване, на което не съм отговорил, както казах. Аз съм прям, няма от какво да се притеснявам. Винаги съм бил открит както пред вашите зрители, така и пред обществеността. Нямам какво да крия. Как бихте определили така получилата се ситуация, изтеглянето на министри от Има такъв народ от страна Слави Трифонов, същевременно отцепили се депутати Кирил Симеонов от Има такъв народ в петък каза, аз не съм нито ГЕРБ, нито ДПС, не мога да гласувам с тези партии на статуквото и същевременно да гледам децата си в очите? Не знам какво точно да коментирам и коя част да коментирам. Вижте, много е странно в един такъв парламент с такова разпределение на силите вътре, ако по дадена тема гласовете на една парламентарна група съвпаднат с друга, с която са били опоненти, с която са били в така съревнование по времето на предизборните дебати и предизборната ситуация, но това е отредил все пак народа. Тези депутати с тези парламентарни групи да се намират в Народното събрание. Аз не виждам защо само поради някакъв комплекс на малкия човек или каквото и да било друго притеснение, не отстояваме истината в себе си, та макар и тя да съвпада с нечи други интереси. Важното е да бъдем верни на себе си. Мисля, че по-голяма лъжа от това да излъжеш самия себе си няма. Вие с чиста съвест ли гласувате в пленарната зала или иначе казано, спускат ли се гласуванията преди това към всеки един от депутатите? Уверявам ви, че до този момент никога, по никакъв повод, не съм имал разговор с когото и да било от така нареченото ръководство на Има такъв народ, за това как аз точно да гласувам. И това мога да ви дам два примера. Когато беше гласуването за музеите, т.е. за бюджета, касаеш музеите и музейните работници, спомняте си, че така, лидера на парламентарната група в парламента и председателя на нашата парламентарна група искаше ние да гласуваме за това да не бъде дадена сумата от 12 милиона на музейните работници. Както видяхте, нито аз, нито Ива Митева, нито част от колегите гласувахме за това нещо, да не включим тази сума в бюджета. Напротив, ние подкрепихме тази сума и смятам, че музейните работници в момента, както ги нарича финансовия министър, прахосъбирачи или върсачи на прах, са абсолютно доволни от това, че имат една сума, която може само да бъде разпределена за тяхната дейност, активна дейност, по това да съхранят културното наследство на България в музеите. Това е един от примерите. Има и други примери, в които естествено, че не сме гласували всички в синхрон, така както други получават SMS за гласуване единно. Господин Каримански, на финала на нашия разговор ми се ще да отделим време и за конкретно вашата експертиза. И затова ще ви попитам оценката ви към кабинета Петков. Приближава ли се до тази на ГЕРБ и конкретно мотивът за този вот на недоверие провал в финансовата и икономическата политика?
Само да вметна преди това, видяхте, че и гласуването за държавния бюджет само преди по-малко от седмица в четвъртък, ние гласувахме отново по съвест и приехме държавния бюджет на първо гласуване в парламента. Тоест, по никакъв начин не могат да ни привързват към една или друга политическа сила от опозицията. Колкото до... вие ще чуете днес, вероятно, много аргументи от наша страна, включително и мой. Аз ще карам абсолютно стриктно по коалиционното споразумение в икономика и финанси, онова, което не е изпълнено, за да бъда точен към прагматиката и точен към това да следвам принципите си в икономиката и в финансите. Добре, господин Каримански, благодаря ви, че застанахте пред нашата камера.